Да, така е. Много рапъри, брат, ама много рапъри. О, хапари, хипари, рапъри, скейтъри и другите хора тука в Русия сбора. Генгста, генгста. Нека всеки да покаже посоката на човека, на приятеля, да върви по вечната пътека и да намери той успеха. Защото ирония за момента влиза като все едно е учител на някой ферма. Камо, генгста ли си, къв си, брат, не знам. Обаче сянката си е като на турбала. Римата, мисля, че е изчислена, обаче когато набера, никой не може да ме спре. Аз съм от 1 до 2, до 3, до 4, чак до 102, братле. Не може да ме спрете, защото аз съм по-умен от вас и съм служил последния си фанс. Влизам толкова тежко, защото тук трябва тежко да играеш, защото ако си лек, брат, не може да се осъзнаеш откъде ще ти дойде. Ето как ронеза направо при тебе ще дойде и ще те умае и ще те осъзнае. Брат, казах ти да внимаваш къде пикаеш. И ето пак продължавам за русенската смрад. Ето как всеки втори гад, всеки втори брат. Генгста, генгста. Разбрали, че имам 1 грам и дошли 2 боксора да ми го вземат, ама как каза, не съм босора. Ето ритъм ги на двора, както ритъм рита ора, релате да ми спорите на мотора. Ще ви щупя каските на отбора. Ще го снимам и ще си го запазя. Брат, не се бавайте, не се предавайте и продължавайте. Каквото ще да става, брат Ронеза ще ги дърви. Ако искаш, може да се пуснеш и с него на фри. Генгста ли или не си? Сам ми кажи, няма да ти отварям шибаните очи.